Искаш да закачиш висящ шкаф на стена от варовик и пясъчник? Ще ти покажа как става, остани с мен. Здравей, казвам се Роберто. Аз съм техник по приложенията Fisher. Ще ти покажа как да закрепиш кухненски шкаф на стена от масивен камък. В нашия пример днес взимаме стена от варовик и пясъчник. Варовик и пясъчник, изобщо масивните камъни са много подходящи за пренасяне на натоварвания. Да поемете относително, да поемеш натоварвания. Можем да използваме за това нашия Dual Power или нашия SX. Плюс за монтажа ти е нужен, разбира се, каменен бормашина. Днес използваме нашата куха бормашина. Кухите бормашини имат предимството, че директно изсмукват бормашинния прах. Не е нужно да носиш защитни очила, докато пробиваш. И след това отпада и почистването на отвора. Когато използваш каменни бормашини, трябва след това да премахнеш бормашинния прах от отвора. Затова можеш да използваш прахосмокачка или въздушен компресор. След това ти е нужна, разбира се, бормашина. Можеш да пробиваш в масивния камък. Ако формата на камъка позволява това, също така да пробиваш в ударен режим. И разбира се, ти е нужен и отвертка, за да завиеш винта, след като си монтирал дюбела